Политика в помощ на хората. Каква е целта на новата коалиция? Отговорите от лидерът на Воля. Веселин Марешки, добър вечер и добре дошли. Добър вечер, добре заварили. Господин Марешки, гледаме го този предизборен маратон и в същото време български деца умират, защото просто си се разхождат. Става въпрос за 16-годишният Людмил. И как трябва да бъде понесена политическата отговорност? Съболезнование първо на семейството и на роднините и близките на трагично загиналото дете, но за съжаление корупцията, срещу която всъщност ние въстанахме още преди президентските избори, създавайки Националното освободително движение за чиста и свята република, е точно това, което мори не само децата и възрастните хора заради липса на лекарства, здравеопазване. Това съсипа изцяло. От Воля искате ли оставката на кмета на София? Това, което искат не, от вижте, левицата. Това е циничното. Това исках да направя аналогията, че когато аз възстанах срещу същата тази корупция, защото аз в момента имам проблеми с правосъдието, защото се противопоставих на корупционна схема, която беше оставила подобен незаконен обект на, срещу едно училище, срещу една детска градина, да работи с включен незаконен ток вътре. И там децата бяха подложени постоянно на същите тези рискове. Всяко едно дете, което отива на училище да загине, когато ние информирахме органите на реда, цялата същата тази корупционна схема, която седеше за този незаконен обект, успя да направи така, тогава, че аз да съм подсъден в момента. Да, на 4 години сте осъден. Да, за съжаление, този, инстанция, който се противопоставя на незаконията и на корупцията, той бива подлаган на насилие и издевателстване от същата тази корупционна. Ли си, че ще а в същото затвора, време други хора страдат по същата тази причина и сега в момента политици, които са създавали тази корупция, възстават уж срещу други, яхват този трагичен инцидент в личен интерес. Това е циничното. Питах ви преди малко, страх ли вие, че ще влезете в затвора? Не, вижте, аз през живота си съм живял праведно, аз съм много вярващ човек и никога не съм правил нещо, заради защото което поискахте помощ от премиера Борисов, той обади ли ви се след като не съм поискал помощ. Стана ми пак така странно, както днес БСП така публично застава зад един случай, но не застана за другия случай. И примерно и Христо Иванов тогава като министър, когато е била тази незаконна постройка, той не е въставал срещу тази незаконна постройка, която е можела да убие друго дете. Срещу този цинизъм и сега някои такива политици застават зад Навални, но не застават зад Марешки. Аз затова казах, сега нека да не търсим проблемите в другите държави, нека да кажем първо тук в България има ли корупция, има ли хора, които са страдали заради това, че се борят с корупцията, какъвто е мой случай. И тогава вече, ако в България се изкажем, тогава да почнем да се изказваме и за другите държави. Ще продължавате ли да търсите подкрепа от премиера? Не, вижте, аз търся подкрепа и аз търся справедливост. Не подкрепа, търся само справедливост, търся възмездие за тези, които ме накривиха. И защо на втора инстанция тогава, отново? Ами нямам представа защо на първа инстанция, където бяха събрани всички доказателства, бях невинен, а на втора инстанция, малко преди изборите, някой се опита да отново да окаля името ми. Няма да позволя името ми да бъде очерено, ще се боря до край за правдата да излезе наяве. Аз в съда, между другото, му казах на съдята. Той на земята всеки може да направи всяко безобразие. Он е отгоре, не може да го излъжиш. Той гледа и вижда кой е праведен, кой е взел, примерно, е корумпиран и е взел пари, примерно, за да отсъди по един или друг начин. Или каквото и каквото. Намеквате, че това е станало, така ли? Не, нищо не намеквам, опазвам ме Бог. Казвам само, че той гледа и знае кой е вършил безобразие в живота си и кой е живял правилно и е помагал на хората да оцеляват в тези 30 години, в което банда политически и икономически разбойници на практика ограбваха българските граждани и ги докараха до там, че една голяма част от тях, примерно, да влизат в нашите аптеки и да не могат да си купят лекарства за 30 дена, примерно да си купуват за 20, за 22 дена и примерно 5-6 дена да не могат да имат достъп до лекарството, което им е необходимо. Това е много цинично и затова една от първите точки е, може би, най-важните, която е в нашата много кратка и ясна програма, това е, че българските пенсионери задължително минималното, което може да направим за тях е да им осигурим безплатни лекарства. За българските ученици също.
не е така символично вдигане на пенсиите от 300 на 500 лева минималната пенсия и така нататък. Това са жестове, които ние дължим на нашите родители. Ще питам с малко откъде пари от 300 на 500 лева, но преди това за коалицията с господин Симеонов. Кога решихте, че може да работите заедно? Простихте ли си думите, защото имаш обидни думи и квалификации от ваша страна? От това, негова. Много е хубав въпрос. Поискахте му оставката, наричахте го политическа проститутка. Последното не беше към него, но няма значение. Така към не, кого така е било? Така прозвуча тогава. Ами не, защото там седяха и други хора към нея посока. Но нека сега да не се връщаме чак толкова назад. А защото имало диалог ли вече, да, това, което каза доцент така е, Михов? Така е действително, но точно това е много важно, защото пред личните обиди, нападки и такива временни ситуации, в които е имал конкретна ситуация, нали, и е реагирано по този начин, не може да го прехвърлиш върху цялостната дейност. В момента имаме опасност. Виждате от БСП как се консолидират, опитват се да консолидират левия вот, коалицията СДС и ГЕРБ консолидират десния, ДПС са стабилни и някои упорито се опитват да разпиле гласовете на патриотично настроените българи. Затова ние загърбихме нашето его, загърбихме нашите индивидуални, лични обиди и нападки. Имаше ли неща, които ви притесняват? Задавахте ли някакви въпроси на господин Симеонов? Той пита ли ви нещо друго? Задавахме си много въпроси. В крайна сметка решавате да отивате заедно на изборите. Зададахме си много въпроси, но един от основните е този, че всъщност разпилени, ние връщаме ДПС на власт. И всъщност, създавайки патриотичната коалиция Воля на ФСБ, ние даваме шанс отново тази патриотична формация да стане минимум трета политическа сила. И това всъщност се показва и в последната социология, която излезе и ни дава около 12%, изпреварвайки ДПС. Това е едно от основното, да не допуснем отново ДПС да стане балансьор и раздавач на порциите в България. Да се опитаме да защитим националния интерес и именно този национален интерес за по-добри доходи, за защита на малкия и средния бизнес, за безплатни лекарства, за справянето с картелите и монополите, което е също тематика в риториката и в програмата на НФСБ, ни сближи. И тези въпроси задавахме. Не ти какво мислиш за мен, а ти за България ли си или за Русия? Ми зададе въпроса Валерий Симеонов. Аз му казах за България, естествено, на първо място. Аз пък му зададах обратния въпрос. Ти България или Съединените щати? Той ми отговори, ние сме български родолюбци, България над всичко и след това са симпатиите на всеки един човек. Може да имате различни възгледи относно външната политика, правилно ли ви разбирам? Може, да. Но когато остава въпрос за национална такава, сте си стиснали ръцете. Абсолютно, да. В интерес на добруването на българския народ и просперитета на българската държава. Вие самият казахте, че не сте искали част от тази коалиция да бъдат именно ВМРО. Сега съжалявате ли, защото казвате, не трябва да се разцепва патриотичния вод? Не, вижте, тези, които разцепват патриотичен вод, които се опитват да го разцепят, аз мисля, че патриотите в България са изключително мобилизирани и те ще подкрепят нашата коалиция, т.е. единствената патриотична коалиция, която в момента се явява на изборите. А ВМРО каква коалиция? ВМРО се явяват самостоятелно на тези избори и не е ясно дали... Добре, каква партия? Нямам... Защото те казват самостоятелно, не съвсем. Говорим и за много нови лица. Вижте, избирателите на изборите ще дадат оценка на това кой е прав и кой е крив, кой обединява хората. Кои са истинските патриоти ли? Кои са истинските патриоти, кой обединява хората, кой се бори за техните права и кой просто годи свой личен някакъв интерес или защитава някакво свое его. Но нека да... Точно в тази връзка казахме, че едната е новина, голямата е, че не се явяваме заедно и че има патриотична коалиция, която отново ще защитава интереса на патриотите в България. Но втората голяма новина е, че казахме, че формата е отворен. Всеки, който иска да работи за благото на България, а не за своето лично благо, е добре дошъл. Така че вратата, независимо заради някои от съмненията, които имаме, и то най-вече във връзка с така управлението, в което участваха колегите и проблемите с техните министри в арестите заради съмнения в корупция, техни кандидати за не кандидати, а шефове на агенции и така нататък. Това беше нещото, което ме дърпаше назад, но дори и тези неща
Те са много по-малки от останалата корупционна схема. Затова казвам, ние сме готови да дадем крачка назад, че да приемем дори колегите от ВМРО, ако решат, че искат да бъдат част от това патриотично обединение. Те казаха, че искат самостоятелно плюс граждани. Това беше уточнението от преди малко. Ще видим оценката на гражданите. Те гражданите всъщност оставиха примерно други формации извън парламента. Господин Симонов заговори за партия КОТ на Петър Москов. Mm-hmm. Какво мислите? Вижте, партия КОТ и самия Петър Москов е един дясно ориентиран човек, консервативен защитник на консервативните ценности, за които сме защитници и ние, защото виждате, че едно е ДПС връщане на властта, но и много поползновение има върху това проникнат в мозъци на децата ни и да ги обърнат в някаква друга посока. Питам да ги кажа, че не са момчета и момиченца. Не, това е много важно, защото някой се опитва упорито да вкарва, че в България и по света няма момчета и момичета, няма мъж и жена, няма майка и баща, има родител едно, родител две, има то неопределени неща. Ние на тези понятия и на тези политики ще дадем страшен отпор и няма да допуснем това нещо в една християнска България, това нещо да бъде, да се случи. И затова такива хора като Петър Москов и неговата формация имат място в нашата коалиция. Въпреки, че не случайно ви питах, той каза, че не иска във вашата коалиция, по-скоро с ВМРО. И както и вие добре знаете... Това е предизборно, добре. Трудно се живее в коалиции, това го виждаме. Много години назад, ако върнем лентата в България. Как ще гарантирате, че няма в някакъв момент да се изпокарате с господин Симеонов? И двамата имат остър език. По основните теми, по които сме се стиснали ръцете, а това е безплатни лекарства за пенсионерите и за учениците в България, борба с картелите и справедливи цени на горивата в България, минимална пенсия от 500 лева, честност на изборите, гарантирана с висока избирателна активност чрез електронно дистанционно гласуване, даващо право на всички българи в чужбина и в страната сега и в COVID-епидемията да могат да гласуват, и видеонаблюдение в секциите. По тези неща ние нямаме разминаване. Това са ни основните точки, за които ние ще се борим до край. Оттам нататък може да имаме някакви дрязги, някакви противоречия по някакви други теми, но ще ги решаваме с консенсус, с диалог и аз мисля, че ще намираме правилните решения. Марички, този договор с хората готов ли е? Знаете, предизвика голям интерес. Огромен. Не е необходимо да се гласува, разбрахме, за ВОЛЯ. Ако се подпише предварително този договор и това, което вие казвате, минимална пенсия, 500 лева и всичките тези неща, за които сте стиснали ръцете, някой дойди и каже, господин Марички, това не е изпълнено, тогава вие ще му платите 5000 лева, така ли? Не е точно така. А как е? Дайте да го изясним. Само по едната от, защото в крайна сметка, благодаря ви за така високата оценка, която ми дават и че аз мога да реша всички проблеми на държавата и да направя така, да платя всички лекарства на хората, но това е в коя е тази една точка? Първата точка, по която, заради която аз ще поема своя финансов ангажимент, това е, че ще има справедливост в ценообразуването на горивата. Във всяка една община, където ние получим подкрепа на повече от 10% от гласувалите на последните избори, в рамките на до 2 години ние ще изградим такава бензинова станция. Значи, става въпрос само и единствено за тази точка. Точно така. Срещу реализирането на този проект, аз поемам своя личен ангажимент. А другите неща си е въпрос на избор на българските граждани. Ако те ни дадат властта, примерно ако ние сме първа или втора политическа сила, мога да гарантирам, че в рамките на 6 месеца всички български пенсионери ще бъдат... Готвите ли го този договор? Много хора ли се интересуват? Питат ли ви? Аз мисля, че този договор ще бъде разписан от около 1 милион български граждани, защото все пак ще имаме само 1 месец. Това ще бъде най-така мащабно разписвания договор и това е единствения договор, който разписват български граждани, които имат опит с договори с монополи, с електроразпределителни дружества и така нататък, с топлофикации. Това е единствения договор, в който те ще имат само права и няма да имат никакви задължения. И това е безпрецедентното. Единствените задължения са мои да реализирам обещанието си, ако не го реализирам да платя неустойка. Това е безпрецедентното. Аз съм сигурен, че българите ще го подкрепят и след това от тях зависи и къде и до каква степен ще бъдат реализирани тези обещания. Благодаря ви и до нови срещи. Веселин Марешки пред Деня Тунер. Сега следват рекламите. Вие останете с нас.